Здравейте! Ето ни отново, след като Англия победи Панама с 2-0 и завърши груповата фаза с 2 победи и едно равенство. Ако трябва да сравним този матч с предишния срещу Гана, приликите бяха доста. И Панама се защитаваше в много нисък блок, най-често в схема 5-4-1, с ясната идея да затвори пространствата в центъра и след това максимално бързо да изнася топката с дълги подавания напред. Все пак те загубиха само с по 1-0 от Гана и Хърватия, което показва, че това е един много добре организиран тактически отбор. Разликата тук обаче беше, че Гана разполага с много повече индивидуално качество и е далеч по-опасен отбор на контратака в сравнение с Панама. Именно за това този път Тухел си позволи доста повече риск. Англия започна в много по-офанзивна система с двама ясно изразени офанзивни халфове в лицето на Джуд Белингъм и Морган Роджерс и много високо разположени крила в лицето на Рашфорд и Сака. Това естествено отвори повече пространство зад отбора, но пък срещу Панама този риск беше напълно оправдан. Именно в поемането на тези рискове беше и най-голямата разлика спрямо матч с Гана. Отборът създаде доста положения отново, но този път много по-често се търсиха директните подавания между линиите, а крилата постоянно влизаха в ситуация един на един. Да, наистина ефективността им все още не беше на най-високо ниво, твърде често губаха топката, когато се опитваха да се надиграват един на един, и това остава една от основните ми забележки всъщност в офанзивен план. Но пък поне видяхме интензитет и желание да се поемат тези рискове, дори с цената на губенето на топката. А това точно е начинът да отключиш отбор, който се защитава толкова компактно. Според мен над всички в този матч беше Джуд Белингъм. След отлично центриране на Букайо Сака от корнер, отново виждаме колко силни са статичните положения на Англия, той спечели въздушния двубой срещу защитника и отбеляза изключително важния първи гол. След това пък направи страхотен пробив по фланга, след който асистира на Хари Кейн. А пък Хари Кейн с попадението си вече има 11 гола на световни първенства за Англия и така стана едноличен рекордьор за отбора, изпреварвайки по този показател Гари Линекер. Томас Тухел успя да съхрани някои играчи. Деклан Райс, който имаше лек проблем след матч с Гана и висеше с жълт картон, остана на пейката. Джуд Белингъм пък, който, както вече споменах, беше играч на матча, беше сменен около 70-та минута, вече при резултат 2-0. А малко по-късно излязаха и Хари Кейн и Елиот Андерсън. Неприятното в случая обаче е, че Джарел Квонса получи контузия и тепърва ще стане ясно колко сериозна е тя. След проблемите, които оставиха Рис Джеймс извън матча и по-ранната контузия на Тино Ливраменто, още преди първия матч срещу Хърватия, наистина тази позиция на десния бек започва да се превръща в проблемна зона за Англия. На практика опциите остават Джет Спенс и Езри Конса, който по принцип е централен защитник. И последно да добавя за този матч, за мен Англия изцяло се чувстваше като домакин в него. Английските фенове бяха далеч по-многобройни и атмосферата, която създадоха на стадиона в Ню Джерси, беше наистина невероятна. И сега, каква е равносметката за играта на Англия в груповата фаза? Срещу Хърватия Англия изглеждаше много добре. Срещу класен съперник, който играеше по-открит футбол. Срещу Гана и Панама пък изпита затруднения срещу такъв тип противник, който се защитава в много нисък блок и много компактно. Нещата, които ми харесаха, определено са статичните положения, както и контролът върху топката и моментите на висока преса. Тогава наистина отбора показваше много добро лице. Има обаче някои неща, които не ми харесаха и които искам да видя подобрени. На първо място е ефективността по двата фланга. Тук не искам да обвинявам само крилата, а цялото взаимодействие между крило, бек и халф. Това са тези ротации, за които споменах още в първото ми видео. Това е страшно важно, не само защото е един от основните принципи на Томас Тухел като треньор, но и защото е елементът, който е важен срещу всякакъв тип съперник, независимо дали се опитваш да преодолееш прибран отбор или пък играеш на контратака срещу топ отбор. Другото е Англия постепенно да изгради една по-постоянна защитна четворка, защото честите промени там и липсата на синхрон могат да се окажат проблем в елиминациите. Още първият матч от тези елиминации е срещу отбора на Демократична република Конго в 16-ти на финалната фаза на турнира. Един матч, който според мен ще си прилича много на този с Гана,
един съперник, който също разчита основно на физически единоборства и на компактна защитна формация, и един отбор, който е много опасен на контратака и разполага с качество по-добро от това на Панама. Нека не забравяме, че те също създадоха доста проблеми на Португалия и не са отбор за подценяване. Ако погледнем една стъпка напред и Англия преодолее този 16 на финал, следващото препятствие ще бъде Мексико или Еквадор. А има един фактор, който според мен не трябва да се подценява, и това е надморската височина на стадион Ацтека в Мексико Сити, където ще се играе този 8 на финал. Ако съперника е Мексико, задачата става още по-трудна, защото в последните 87 официални домакински мача на стадион Ацтека те са загубили само 2. Ако пък е Еквадор, те също са отбор, който е свикнал при подобни условия и дори на по-висока надморска височина. Груповата фаза показа, че Англия има игрова идентичност, но и че все още има какво да подобрява. А вие, как оценявате представянето на трите лъва в групите? Докъде според вас ще стигне отбора? Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да го харесате и да се абонирате за канала. Благодаря ви, че гледахте и до нови срещи!